Този ъгъл също много ми харесва за снимане между черната и бялата стена. Здравейте! Казвам се Рая и последните 6 месеца осъществявам мечтата си да имам собствен офис и ателие, където да работя на спокойствие и да осъществявам всичките си креативни проекти. Наех го през юни месец тази година. Ремонтът ми отне доста време, но исках да стане хубаво и приятно според моите разбирания, а и го правих абсолютно сама. Все още не съм готова с всичките идеи, които имам. Не съм ги осъществила, но се надявам вече следващата година, след като идвам да работя тук, да мога да отделям време и за останалите неща, които искам да направя, като да направя още един кът за снимане, да окача картини по едната стена, по другата искам да рисувам и така нататък. Да си купя кафе-машина, машина за вода, но стъпка по стъпка ще направя всичко. Сега вече имам работното място, масата, на която мога да работя, децата да рисуват и това е повече от достатъчно. Чисто е, просторно е и съм много щастлива, когато идвам тук. Супер продуктивна, за малко време свършвам изключително много неща. Докато правех ремонта, заснемах различни кадри с проблемите, които имах. Също кое колко струва. Надявам се да бъде полезно. Приятно гледане! Днес е 7 юни 2025 година и в ръцете си държа първият договор за наем, който за първи път сама наемам помещение. Живяла съм под наем и преди, но сега си наех едно помещение, което ще ползвам за моя ателие. Една мечта, която имам от известно време. И от няколко месеца гледам различни варианти за наемане на помещение, но или са много скъпи като наем, или ако са в бюджета, който имам, са без санитарен възел и като цяло доста се чудех дали да предприема тази крачка, но в петък се случи нещо. Отворих обявите отново да прегледам дали са качили нещо ново, защото от няколко седмици се въртят едни и същи неща и видях една обява, която беше на едно малко таванско помещение с собствена тераса и собствен санитарен възел. Напълно отговаряше на бюджета ми. И просто като видях обявата, казах, това е моето място. Обадих се веднага, нещо, което правя за първи път. За първи път стигам до позвъняване на някоя конкретна обява, защото просто бях убедена, че това е моето място. Звъннах на човека, той ми каза, че след половин час има дупка и ако искам, мога да отида и да видя помещението. Обявата беше сравнително нова, качена преди около 23 часа. И аз казах да, разбрахме се за 4:10. Детето все още беше на детска градина, така че имах възможност веднага да отида и да видя за какво става дума. Отидохме, завъртях се 2 пъти в помещението и казах, това е, искам го. Попитах дали могат да се направят някакви козметични ремонти, защото не харесах цвета, има един тапет, който искам да сменя. В събота ми каза, че собственика няма никакви проблеми с моята дейност. Аз искам да ползвам помещението за курсове по рисуване за деца, също така и да практикувам моята професия архитект и интериорен дизайнер, да си направя работно място, кът за заснемане на видеа в понеделник, т.е. днес, когато записвам това видео. Сутринта в 11:30 се видяхме с собственика. Той каза, че няма проблем, щом съм интериорен дизайнер, да направя помещението такова каквото искам. Каза, че ако искам, още сега можем да подпишем договора. Аз казах, че искам, защото важните за мен неща могат да се случат. И така подписах първия си договор за наемане на помещение.
Много се вълнувам. Дадоха ми ключа, платих половин наем за юли и общо взето от 15 юли съм във владение. Ето там горе е моята тераска. От тук се влиза от входа. 28 юли. За първи път дойдох до офиса, след като го наех преди 15 дни. Но така се стекоха обстоятелствата и дойдох да взема някои размери, за да мога да поръчам боя, килим и мебелите, да видя как ще ги разположа. И виждам, че има доста зачистене, но офисчето си е супер. Така че тук има един склад, в който ще мога да побирам много материали, но друг ден ще дойда да изчистя много основно. И трябва да реша какво ще правя с тази стена. Тук мисля да имам кът за снимане, така че трябва да е интересна по някакъв начин. А всичко, което е жълто, ще стане бяло. Банята за момента само ще я изчистя основно и ще остане по този начин. И нещо трябва да измисля с тази врата, но мисля, че с концепцията, която съм измислила, много добре ще се впише. Паркирах се максимално близо до офиса и сега трябва да разтоваря всички материали. След като взех размерите и почистих основните неща, 2 месеца не се върнах в офиса, тъй като лятото пътувахме, почивахме си и имах много време да мисля какво да правя с интериора. – 24 септември. Чак днес успях да започна да оправям офиса, като малко подцених ситуацията. Мислех си, че много по-бързо ще стане, а всъщност днес само събирах паяжини и грубата мръсотия, но се надявам до 1 октомври всичко да е готово. Или поне да става за обитаване. Днес е 26 септември, третия ден, откакто по-активно оправям офиса. Чудя се какво да правя, дали да оставя мокет или балатум да сложа, но определено сегашния паркет, който го има, не искам да остане. Доста е захабен. Много ми се иска да има мокет, зелен, наподобяващ трева и свежест, но не знам дали е много подходящо за когато идват деца да рисуват, дали ще се цапа много, особено зимата, как трябва да го поддържам, но същевременно знам, че в много офиси, например, има мокети и мисля, че с една прахосмокачка може да се поддържа сравнително чист. Но сега ще видя какви са цените на материалите и кое ще надделее, практичността или външният вид. За съжаление, в нито един магазин не намерих зелен мокет, какъвто си го представях. В цвета, който исках, имаше само тип изкуствена трева, по-скоро за външна употреба. И в крайна сметка започнах да гледам и други варианти за настилка. Днес е 1 октомври. Нещата с офиса се движат по-бавно, отколкото си го представях, но вече съм на принципа по-добре да се движа бавно като мравка, отколкото да не се движа и всеки ден по-малко напредвам. Но общо взето до сега съм работила 3 дни по 2 часа. Вчера и днес няма вода в офиса, в центъра са я спрели, така че не мога да боядисвам. Не ми се искаше да слагам паркет върху вече съществуващия паркет. Исках винилова настилка с идеята, че мога да я сложа сама.
но тя най-евтината е 32 лева на квадрат, която намерих. След това разгледах балатоми, които са 15-17 лева на квадрат. Ако е някой 9-10 лева, е много тънък. И след това видях, че има и ламиниран паркет, който е на цена колкото балатома, 15 лева на квадрат. И затова реших да си сложа още един слой върху вече съществуващия, който е в доста лошо състояние. Ще взема подложка и ще се нареди ламинирания паркет, за който ще ми трябва малко помощ, което не исках да ползвам, но в крайна сметка ще ми покажат как става. Мога да опитам и сама да го нареда. Не съм редила паркет до сега, но никога не е късно човек да опита нещо ново. И сега отиваме до Практикер, където видях най-голямо разнообразие от паркети за ниска цена и отивам да си избера някой и да го товаря в колата. Също трябва да проверя дали мога едно кашонче да го натоваря аз сама, ако не и за това ще ми трябва помощ. Затова първо отивам да видя колко е тежко едно кашонче. 10 пакета по 15 кг. Не е лесно да си хамалим, но са тук вече. Ще стане много по-стилно и свежо. Изгледах няколко видеа в YouTube, как хората слагат ламиниран паркет и всички го слагат сами. Казах си, щом някой го е сложил и аз ще мога. Купих си специален комплект за слагане на ламиниран паркет. Гледах няколко видеа в YouTube и пробвах и аз да сложа един ред и мисля, че се справих успешно. За сега не съм рязала парчета, сега предстои да пробвам и да ги изрязвам по стената, което ми се вижда малко трудно, но ще се справя лека по лека. Много съм щастлива, защото отдавна така не бях пробвала нещо ново и е много зареждащо да направиш нещо сам и да се получи в действителност. Винаги съм твърдяла, че в YouTube могат да се научат много неща, но реално сега и на практика го виждам, че не само като знания, но и практични умения можеш да видиш как става, да пробваш и ти със собствените си ръце и в крайна сметка да се получи. Днес е 14 октомври и реших се пак да махна този сивия тапет на стената и да видя каква е тази подотина. Оказа се, че имам огромно огледало. Беше със лепило цялото, изчистих го. Тук исках да направя фон за снимане на видеа, но сега трябва да видя с това огледало как ще се получат нещата. Днес е 15 октомври
И имам намерение да довърша паркета. Имам около 3 часа, така че се надявам, ако режа добре парчетата и мера правилно, да успея да го свърша, защото вече направо ми дойде до тук с този паркет. Ето, мислех, че днес ще го завърша, но нямам сили повече, защото те много ги пререждах. Може би, като ги начуквах отделните парчета, се оказа, че унищожавам краищата на парчетата и не пасват. Тези всички съм ги повредила по един или друг начин, но как да се научи човек, ако не го направи. Утре ще изрежа ето тези места и ще има горе-долу, до където е зелената подложка паркет. А за тази част съм взела балатум, тъй като паркета няма да може да влезе под входната врата. И ще го прекъсна. Много готино става. Остават ми тези жълти стени. Но днес цял ден се занимавам с черната и вече ето така супер много ми харесва. Бяла и черна стена. 3 различни фона имам за снимане. Ето тук ще си имам един кът за снимане между бялата и черната стена. Мога да снимам само на бяло или само на черно. Това е супер. Тук мога да показвам разни неща. Днес е 27 октомври. Малко повече от месец, откакто започнах освежителния ремонт на ателието. Но нещата вече започват да изглеждат така, както ми се иска. Като миналата седмица на 23-ти сложих последното парче паркет. И си мислех, че с това приключи цялата драма и най-тежкото нещо. Но след това започнах да боядисвам ето тази черна стена, като си мислех да оставя единия слой тапети, тъй като имаше 2 слоя тапети, махнах горния, но долния си казах, няма да го махам, така набързо върху него ще боядисам с черната боя. Въпреки че знам, че не се прави така, но си казах, просто искам малко по-бързо да стане. Но бързата работа се оказа по-бавна, след като нанесох около 1/4 от стената и от боята тапета се наду на няколко места, започна да пада и като цяло се наложи първо да махна целият тапет, след което изшкурих стената и най-накрая започнах да боядисвам, но общо взето махането на тапета и изшкурването ми отне още един ден, но в крайна сметка вече имам един слой черна боя. Сега ще мина още веднъж, но тъй като изразходвах малко от количеството черна боя за тапета, сега няма да ми стигне за втори слой, така че ще отида да си купа още една опаковка и тогава ще мина втори път. Тук, където е огледалото, тук се вижда малко, ще сложа звукоизолационни панели, отново черни, и мисля, че ще стане много хубав фон за снимане на видеа. Мога да снимам на черен фон или на бял фон или на смесен. Сега тук светлината е много хубава. Имам прозорец там и доста ми харесва как става самото видео. Но да, сега имам още няколко стени около
вратите на банята и входната врата, които са жълти, сега ги боядисвам бели и още малко тапет да сваля от наклонената част. Но се надявам до края на тази седмица вече да приключа с мръсните работи и да започна да обзавеждам и да правя това място уютно. Ноември, голям напредък, няма вече жълто. Днес покрих всички жълти стени. Някъде ще се наложи да ги повторя още веднъж, но вече си е друго. Остава и ето това нещо да махна и да боядисам бяло и горе-долу поприключвам. Може пък и черно да го боядисам. Ноември. Днес смахнах всичкото хартиено тиксо и поправих горе-долу този таван, защото като свалих тапетите беше на дупки, много зле, на части падна, но мисля, че добре се получи в крайна сметка. И най-хубавото е, че тук всичко беше като строителна площадка. Сложих вратите на склада и сега всичко е прибрано тук. Най-хубавото нещо в офиса е, че го има това нещо и мога да си прибирам всички материали и неща тук, а тук да бъде подредено и представително. Вижда му се края. Утре или други ден ще дойда, ще почистя с прахосмокачка хубаво и ще сложа первазите и започвам да сглобявам мебелите. Най-любимата ми част. И няма да спра да повтарям, че най-хубавото в офиса е този склад. Супер яко, защото събира всичките ми неща, които иначе трябва да стоят по шкафове и да са видими. А така затварям там и взимам каквото ми трябва, докато офисът ми е чист.
Разбира се, тук ще сложа малко етажерки. Тук ще сложа, може би, някаква масичка за кафемашина. Но стъпка по стъпка за тази година толкова.